Моя клиентка си поръча подарък за сватба и няма да повярвате какво се случи. Здравейте, приятели! Аз съм Ани и изработвам мини вселени в орехова черупка на Анистик. За мен винаги е изключително удоволствие да запечатвам вашите най-съкровени мигове, така че да ви останат вечен спомен. Винаги се радвам, когато получавам обратна връзка от своите клиенти след подаряването, но никога не съм очаквала подобна реакция. Сега ще ви разкажа. Най-добрата приятелка на моя клиентка се жени и тя е просто толкова щастлива и ентусиазирана, че все едно това ще бъде нейната сватба. Изпрати ми един куп снимки, по които да се водя, обсъдихме и най-малкия детайл и се взех с изработката. Всичко беше готово, изпратих и го и дните така се изтъркулиха, че дойде денят на сватбата. И въпреки, че се разбрахме да ми пише, когато е подарено, за да разбера за реакцията на булката, се случи нещо, което никога не съм очаквала. В 11 часа вечерта ми звъни телефона. Някакъв непознат номер. Вдигнах и това, което чух, бяха някакви викове, музики. Всичко беше толкова шумно и по едно време чух два женски гласа, които се надвикваха един друг. Както сигурно се досещате, беше моята клиентка и булката. На нея толкова много я харесала нейната мини вселена, че е помолила моята клиентка да ми се обади, за да може лично да ми благодари. Направо останах втрещена, че в най-специалния ден се е сетила за мен. Моменти като този ми напомнят колко много обичам това, което правя. Винаги се радвайте на малките неща.